Европейците харчат общо 190 милиарда евро на година за отбрана. Това прави 40% от това, което Съединените американски щати харчат за армията си. Но ударната сила на Европа отговаря на не повече от 10% от оперативния капацитет на американската армия. Проблемът за Европа е дисперсията. И наистина, в момента в Европа се произвеждат 4 различни вида бойни танкове. Танковете Леклерк във Франция, Леополд в Германия, Чаленджер в Великобритания и Ариете в Италия. Има и 23 вида бронетранспортьори, 3 модела бойни самолети и 89 европейски оръжейни програми. И разбира се, поради липса на координация се случва някои видове самолети от една държава да не могат да се приземяват върху самолетоносачи от друга. За цели 75% от европейците изграждането на европейска отбрана е нещо, което се разбира от само себе си. Въпреки всичко обаче, това далеч не е осъществено. Европейските страни не са на едно мнение. Някои са категорично за, други искат да останат общо взето независими, трети искат да запазят неутралитета си. Когато парите не достигат, една истински европейска отбрана би означавала значителни икономии. Проучванията показват, че при едно по-добро обединяване на ресурсите, европейците биха спестили не по-малко от 26 милиарда евро на година. Парадоксалното е, че от това европейската отбрана даже би станала по-ефективна. Отвъд икономическите измерения, сирийската криза, несигурността в Иран, втвърдяването на руската политика и дестабилизацията в Африка са все нови заплахи, които биха могли да оправдаят нуждата от една по-силна европейска отбрана, която би допълнила НАТО. Особено като се има предвид, че в Европа много страни всъщност нямат армия или имат само колкото да могат да правят паради. Във военно отношение има само 4 държави в Европа от тежка категория. Франция с бюджет за отбрана от 45 милиарда евро, Великобритания 42 милиарда, Германия 36 милиарда и Италия 22 милиарда евро. Военните разходи на тези държави всъщност съставляват 3/4 от разходите за отбрана на всичките 28 държави членки. Сред страните, които нямат интерес да дразнят когото и да е било, са исландците, които харчат едва 0,1% от своя брутен вътрешен продукт за отбрана. За сравнение, Франция харчи 2,3 на 100. При миниатюрния си годишен бюджет за отбрана от едва 7 милиона евро, Исландия може да си позволи един боен самолет на всеки 6 години и то без да включваме горивото. Но пък, докато всеки французин плаща по 681 евро всяка година за отбрана, един исландец плаща само 22 евро.